натиснай. Гайка, бабу, гайка, гайка, гайка. И бабины лисички. Айди, бабу, айди, давай. Мале. О, сердечки баба, айди, баба, айди, баба, айди. Айди, баба. Сейчас красим. Айди, баба, айди. Той вече... Слънчите! Абе, слънчите, миленко! Гайка, бе, баба, гайка. Айди, баба, гайка, баба, още. Айди, баба, още. Измори ли са, маля? О, иска камерата. Слънчите. Как ще го спрем? Да, ще го спра.